Така съм си сцапал, че ако ме види някой, ще си рече: «Бъй, какъв е тоя просек?» и ще почне да ми дава пари. Лапичките ми са доста разрошени, ресните леко заплетени. Така не може, имам нужда от хубава баня. Затова мама ме заведе в най-хубавия груминг салон на света. Бая работа пада, но после се чувствам прероден. Вижте колко хубаво са ми оформени лапичките. А козинката ми е мека и блестяща. Сега си чакам наградките за усилията от моя страна. Та не мислите, че на мен ми е било много лесно. Мама се прави неинтересна, но аз съм много добър манипулатор. И се нагостих. И така, ежемесечното къпане е съществена грижа за домашния любимец, грумингът предотвратява кожни проблеми, натрупване на паразити, а с изрязани ногти стъпвам по-комфортно. Айде, мамо, стига си снимала, че очите ми се затварят. Знам, че съм много сладък, ама имам нужда и от лично пространство. Нали така? Докато си спинкам сладко-сладко, тя използва времето да прочете книга. Обожавам нейния халат, толкова мекичък. Бая съм се облял, после как ще се разплитам, аз си знам. А вие къде водите вашите кученца на груминг?